大学生だって一人で寝てるぞ。ケバルセンキ登りせえ、この下はもう刺して、本当にもう刺して。おっぱいエンフェルト、ノーヤーラジオ、ダテスロース、ダテスロース、そしてカメラポシェットのスキンラドライ、ナカメラノーダメポチッタのワザトンチェアノピフェルチェпонеже сме бедни една мещика и обръщаме сърце. Важно е да се запечатат от двете страни хубаво. Трябва да се ви. Като Иван, като Иван Дете ви говори, мадам. Точно така. Запечатат се хубаво от двете страни, точно да остане вътре. Това е тайната на скариците. Масирай ровен от двете страни и след това точно да остане вътре. Запечатваме от тази страна, от тази страна. Вие си малко на земце. Ти си чук на лузо. От който? Много ясно, ние сме в Гърция. В Гръцко. Те с парините ти, те сега ще видят. За всички гости лега нощ. Това е белузото. Много важно за скаридите. Аромат невероятен. Пламбираме. Това е много важно. Чесън чето. Чипаме чесън че. И веднага слагаме масалцето. По принцип е хубаво да имаме масалце, но ние имаме маргарин. Защото сме лачени. Но нашето село само с маргарин да му си бавим. Бъркалка. Добре, ако имате полизо. И железо става. Направо сме оркестър сам си фигурал. Лимончето е много важно също, но ние сме бедни. Задушаваме с копърче. Пускаме копърчето. Ало, лампен! И те почват да се чопкат. Намаляваме на кикри лекичко. Една-две минутки. Задушаваме. Мием си ръцете. Слушаме гръцка музика. И после следваме и се правим дарма на зубо. И чакаме мачовете, влизат мачовете, добре, хубичи, ако не влезат, не има. Чиди, мочо. И ягнеш ме супичка, ти правим страхотна. Много хора не я харесват, защото мерише, да къде си мерише. Но той ще разбере от къде сграва вята. Следващо ще опитам, да. Не казвай на майка. Лимонче не е, бе. Който нема лимонче, три капки от теб. За киселина. Но ако имате лимонче, става по 10 пъти по-добре. Много е важно лимончето, увеличаваме пак. И пак чукам от тузото. Задължително. По неговото път. Ясно! Балегари. Харито. Те багаро. Въркаме по-старихте вечета. Готови? Вадиме и декорираме. От нашата скромна чиника, с която за малко ще сложиме и калабарите. Когато скариската е пресна, пак повтарам, главата не се къса. Държиме и не се къса.
Най-жара хубаво с кариците. Хубаво с кариците. Кариски, кариски, кариски. Ето ние сме угърци, че не имаме кариски. Ти в България ще е мен. Не може да си злава. Айде да бъдам. То ще съм нова на нека ги. Да да го на дядко. Айде, мама! Вече може да седеме да лапнеме, ама направо да се разкъртиме. Ето това ти е деки лаузи. Как ги да го погледнем, деки лаузи ги няма вече. Кажете сега на нашето предаване нещо за край. И за край мога да ви пожелавам, като ти готвите си кръчкате. Кой където, кой където, каквото има, пиенето е много важно, та диета. Купичка, селска, мизерна, само от сърце, лапаш веднъж. И мам ще става три пъти по. Три часа. Узо. Да направим готвенето удоволствие. Готвенето трябва да е удоволствие, а не задължение. Това за жените. Който мисли, че готвенето е задължение, лъжите. Затова и готвачите са, мъжете са по-добри готвачи. Правилно. Много ви благодарим от нашето предаване. До скоро виждане. До следващия вторник. Ясно! Това ще върви на друго. Чао!